Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от Desktop.bg. Линк в описанието. Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Сървър Геймс в Банио. Какъв е тоя лаг, бе? Какво стана, бе? От кога тоя сървър лаги? О, извиня, да, той винаги е лагил. За какво ли се очудвам? След две седмици и повече, откакто не съм влизал тук, все още нищо не се е променил, все още си всичкото едно и също лагаво нещо. Ей ти, излез от моята каща. Защото ти получиш удар в гръбначния кош. Лошо. Лошо. Казах ти да излезеш от моята каща. Но ти не излезе, затова получи удар в гръбначния кош. Ауч. Така. Да го счупим това. Тойнк. Штойнк, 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 штойнк. Това не ми трябва, това тук. Всички тия бокуци ги слагаме тук. И... Упс! О, някой пише. Да, кой пише? Ди додолу на ди, пуп. Окей. Благодаря ти, ди додолу на ди, ди додолу на ди, тук ще ми прати пуп от телефона. Много забавно. Такива приятели си търсете. Които ви праща атаките по телефона. Какво прави тук, бе? Той е, имаше някакви проблеми. Тук го прибих човека. Крафтен меч. Чат. Нали така? Смешното е, че можеше да ме убие точно с едно натискане на мишката, но той дори един път не натисне мишката. Забелязвам между другото, понеже вчера... Вчера поиграх малко с Равива Гамес на Стромеца, пръснаха ми отбой. И затова реших да поиграя днеска пак, за да ме пръснат пак отбой, нали? И за да поиграя, защото не съм играл доста време и ми се поиграват от време на време. Не знам какво говоря вече. Но, чакай за това, защо го казах. Губя си мисълта, имаме кородец. Това, което се опитвам да кажа, е, че забелязвам доста повече тимове в тая игра. И не само в тая игра, в този сървър. Не знам на какво се дължи това, но няма, буквално няма игра, в която да няма поне един тим. И, нали, това е най-добрата ситуация, да е поне един. Което означава, нали... Което означава, че играят повече хора в този сервер, което е хубаво. Ау. И което е лошо до някъде, защото води до точно това. А преди като играех, въобще нямаше такива работи. Нали, не че, кое знае ко... Окей. Окей. Та маневра съм ви я показвал преди, нарича се летяща Kung Fu Panda Vol 3. Благодаря, че гледахте този таторио. Тук ми трябва да няма къде да падна, тъй че живота ми е по-малко състрашен. Е, грабиха ми гащите. Маче, лоши хора. Може ли да? И тук да дойда. Йес! Между другото... Така. Не бе, това... Между другото, ако чувате народни музики, песни, викане и крещене, не е проблема във вашия телевизор, проблемът е от мен, защото навънка се случва нещо. Нямам никаква идея какво е, страх ме да изляза да видя. Но... Става нещо страхотно крещене. И мисля, че има сватба. Някои хора се женят или не знам. Трябва най-голямата грешка на живота си. Не, базикам се, това сигурно е яко. Но... Да, ако се чува крещене, да знаете. Сега...
Имаме щегоре някаква броня, вижда се дъгата, мисля да отида да мина под нея и да не накрая да стана момченце. Или пак не, не го му трябва. А, спряха. Щенето спря. Тук няма нищо. Хубав чест, бъд. И това е. Тя неща не искам да ги хвърлям, това са хубави брони. Искам никой да ги намира. Чух някой май. Или пак не. Чух някой. Издирва се един диамант. И една пръчка. Един диамант и една пръчка и живота ми ще бъде много хубав. Нито диамант, нито пръчка, но айрон. Това вече обаче видях един човек. Ето го. На него този човек, той не ме вижда, отива да отвори честа. С надеждата да има нещо в него и получава за шеметите ми арке от тисни виденца. Това не беше. Ест! Добре, това го оставам тук, някой късметлия. Ако го намери, ще е късметлия. Сериозно ли няма една пръчка, бе? Ръбики, такова... Гаси, една пръчка няма. Ей, тук имаше сигурно някакви яки работи, чакайте малко. Аха, ето го. Но яко нещо. Да намеря една пръчка, викам аз. Ето е тук, усещам я. Ха! Пак. Добре, добре, добре. Ето сега, ето тук, пръчка. Тара-та-там, тара-ра-ра-ра-ра-рум. Пи-пиу! Добре. Ами, ако няма тимове, би трябва тази игра да е easy win. Пък и с тимове. Тимовете са слаби и тимовете са за слабите, така че пак е easy. Разбира се. Аха, пенк. Имам си всичко, което ми трябва. Ябълки, мечови, тем подобни работи, фуркан. Фуркан S35, тук ще преби някой. Рип на него. Стават 5 човека и... Е да видим таба. Не ми изглежда някой да има. Те ямче. Ой, той фуркан ги изби всичките, какво направи този? Идеме към Deathmatch. Да си надяваме, че този не е много прекалено добър на видеоиграта. И да го натупаме хубаво. Какъв е това? Бе, мадафака! Аре бе, ела ми бе. Ей, избяга. Да си взема стреличката. Пак не виждам никой. Този прави тем нататък, значи нататък има човек. Ние сме 4-ма. Ето го този психопата. Който изби всички живи хора. Това темче ли? Да, това е темче. Окей, добре. Кланах на мека. Make it rain! Само фуркан долу на ес да не дойде. А! Убих някой! Искам това да прибия. Тарадодам, тарарарарарарарам. Това беше... притесняващо близко. Даже мисля, че умрах от огъня. Да, умрах от огъня. Все бях спечелих в играта, което е по-важно, нали? Не знам, сигурно е по-важно. Надявам се епизода... Ауч, къде съм? Да ви е харесал? Ще се ви следващия и... Уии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 ii.